Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където продължаваме с играта Cyber Internet Cafe. Като предният път успяхме да купим доста добри компютри и вече имаме доста стабилен доход. А сега, след като се наспахме, е време да отидем и да отворим отново нашето кафе. Като то за момента по-скоро е гейминг клуб, тъй като нямам абсолютно никакви продукти за клиентите. И няма да бъде никак зле да купя такива. Разбира се, вие ако желаете още на тази игра, счупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Така. Ние предният път купихме почистваща машина. Само че няма да е никак зле. Малко да поуправим. Оу, тук има доста стара клавиатура. Стар компютър. Абе, днес като че ли няма да купувам нищо от този. Уу. А тук тези пичове са бъгнали. Леле, каква тройка. Леле, майко. На какво станах свидетел. Боже господи. Добре. Давайте да отварям кафето, тъй като нашата охрана вече бачка и аз му плащам за което. Така че по-добре клиентите да идват. Аз да поправя пода малко. Оле-ле! А тук обаче огромно! Не ми стигнаха парите да го поправя. Имам $200 сметка за ток. Добре, добре, ще съберем пари и ще го поуправим. Не се притеснявайте. Цените са вдигнати хубавичко. А така, почти на червено е. По-възможно е да ни дадат дислайк, като са високи, ама... Оле-ли! Ние такова нямаме все още, така че... Ясно защо е $0. Също трябва да внимавам да няма клиенти, които бягат, защото, както видяхте миналият път, охраната си върши работа, обаче когато не са платили, не винаги ми позволява да им взема парите като хората. Защото хвърчат в небесата. Робочето си почиства, добре, всичко е тип-топ. На нас ти трябва един малко по-хубав монитор обаче. А то всъщност този белият е най-хубав. Мисля, че долу на пазара го имаше. И то на много добра цена. 509. Чакайте да му взема парите на този. Абе, ей! А така, бий го и ти. Не само аз. Мале, как сложих компютъра обаче. На... Малко ще му духа така от вентилатора в лицето. Топъл въздух. Ние както и климатик нямаме, тук ще е адска жега. Този ще сяда ли? Ми, офертата не е много добра всъщност. С $50 е по-евтино. Така че няма да бързам. Нека му платим на този... гадната заплата. И след като взема пари... Оле, майко, откъде беше стоката, бе? Аха, ето я. Така. 300 и 300. По-скоро ще взема чипсише. Че... е това е. Че са алкохола. Ще се напият жестоко. Всъщност мога да взема и двете вече. След като ми платиха толкова сладко. Добре. Айде. Ама ще си го плащате това чипс обаче. Тук... А сега? Опа. Къде мога да го поставя? Въпроса. God damn. Добре, ще седи малко на земята. Най-вероятно трябва да купя някаква маса. Ама той тук го има, бе. Задръв, благодаря за плащането. Чакай, че... Аз малко така не гледам клиентите. И губя пари. Някой трябва да ми плати май. Или пък не. Това не ми дава да го поставя абсолютно никъде. Този стар компютър, честно казано, по-добре директно да го хвърля. Няма кой да се занимава с такива работи.
А кофата за буклук още отвън не е изхвърлена. Така, и ти ли ще плащаш? То е време да затварям вече по принцип. Така, няма да работя цяла нощ. Вие какво си мислите? Добре, апгрейдвам кафето и вземам втора стая, защото виждам, че тя е кухня. И вече би трябвало да мога да нема тази. Оле-ле. Оле-ле. Тук е пълна лудница обаче. Така. Приемам. Ще ми трябват и лампи. $50 лампата. Фиде, нормални ли сте, бе? Хо-хо, добре, добре. Някой краде. Охрана, охрана, дръж го! А така... Ей, искам да ги къртиш. Кръци гадни. Чайте този да го въртнем само. Оп, някой ма иска да плаща. Добре, $69, прекрасно. Правим това. Няма хора, които искат да цъкат. То стана и доста късно, честно казано. Аз не поръчах ли? Направих по принцип. А, ето го. Добре, благодаря за парите. Стой ся. Вътре. Вътре. Отваряме. Той иска снак. Братле, ама... Аз не съм го отворил. Как така искаш снак? Изчакай малко. Оле, тук стана лудница. Сега ще има негативни ревюта. Сега ще има много негативни ревюта. Компютрите са лоши? Тос пък. Братле, момент. Оп. Заповядай. А така, дарох му знак. Ти какво ще искаш? И ти искаш знак. Плащат се обаче, да знаеш. О, плащат ми! Плащат ми! И то по-много! Дринк! Знак е... Ся, чак алкохол нямам, ама по $80, 60 за знак. Супер, супер, супер. Имаме $600 в бакшиши! Време е да затварям. Мале, тази игра все повече и повече ми харесва. Майко мила. Така. Надявам се всички да са си платили. Ей, тук щанда е празен обаче. Така. Затварям и отивам да си лягам. За жалост не са направили така, че времето да спира, което щеше да е доста голям плюс за мен. Ама, какво да се прави? Мина едва един единствен ден. И вече съм доста напред с нещата. Сега трябва да стана след 8 часа. А така, отивам да купя инструменти за ремонт. Че искам да възстановя кафето. Подът да не е толкова гаден. И стените, разбира се. Което ще допринесе до повече доволни клиенти. Така. Купувам две такива. Подът ще бъде ламинат. И то парите свършиха общо взето. О, има готен компютър. Ще го купим. Сега, трябва да взема и алкохол. Секунда само. Тази директно нахлува. А, оф! Това е новата колежка. Викам си, та пак какво иска. Тъй. Мога ли директно да поръчам обаче напитките от тук? Да, най-добре. Че нямам време да се занимавам да ходя до онова място. След което той подът е оправен. Нека и тук го сложим такъв. А така. Колешке, моля ти се, не бъгвай. Моля ти се, само не бъгвай. Това го оставям тук. Гледам, че и във втората стая стените са доста леш. Оп. Това е готово. Готово.
Дали ще ми стигнат? Обаче, за да поправим... Не, не, това не е сериозно. Бой! Напитките пристигнаха. Секунда. Ето. Аре, колешке. О, не, бъгнахме колешката. Стига, бе. Първи работен ден на колешката и тя вече не работи. Олеле. Олеле. Чакайте, ще я уволним и пак ще я викнем. Така. Трябва да му платим сметките. Нямам пари. Нямам пари. Освободихме я иначе. Хората да работят. Този компютър е свален. Аз се чудя, що го няма никакъв. Тук всичко ли оправихме? Хайде, моля ти се. О, вече изглежда доста добре. А така, това да се чува. Само че мене ме скъсват от работа. Аз нямам пари да си платя сметките. Искат алкохол. Пре. Поне ще изкараме бързи кинти. Този какво иска? Нямам представа. Мале, ще ме скъсат от работа. Направо ще ме пръснат от работа. Оп, благодаря. Ама много малко време седите, аз не мога да изкарам пари от вас. 1200 струва този компютър. Плащаме на тази. Имаме кухня и някакви други неща. Нека пак я немем тая. Да се надявам, че този път ще работи. 30 минути за този. Трябва да съберем пари за по-хубав компютър и то да го сменим. Добре, да видим. Колешке, моля ти се, не забивай там въгъла. Че клиентите са недоволни. Въпреки че 3,6, някой краде, някой краде. То с парите обаче. А, пак ме бъгна! Мале, не е нормално и такъв. Не! Оф, това да много оправят. Аз губя много пари така. Като не ми плащат. А това е буклук. Тази обслужва ли сега? Я да видим. Ако не, повече няма стъпи тука. А така, оп, $9, вау! Този направо си даде цялата заплата. А! Добре, сервира им, браво мацка. Я да им какво ще стане с парите. Ще ги вземеш или аз трябва да ги взимам? Айде, аз ще ги взимам. Ти само бачкай. Добре, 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 супер, супер. Върши си работата. Започваме да изкарваме пари от там вече. Само че те компютрите ги заязаха. Така като гледам, никой не се интересува вече от тия компютри. А, ето бе, с снахщетата. И ще седят на компютрите, супер. И трите ги взеха. Така. Имаме $98 бакшиши. Нека слезем додолу да видя, освен компютъра, какво друго се продаваше. Имаме монитор, който обаче не ми трябва. Този го купувам. И го вземам директно. Така. Ще сменя едното PC. Ето това тук, което не го използват. Тъй като предпочитам да апдейт на тези. От това да направя ново. Цената е вдигната. Добре. Само че ми изкарва 180. Нещо му липсва, нещо му липсва игра. Тука. Добре. Ама нещо много светят тия лампи, бе. Аз съм ги сложил уж далеч от това. А, така е малко по-добре. Снаксовете май свършиха, между другото. Я да видя. Колешке, мръди малко. Има, има. Добре. За този ден ще изкарат.
Този трябва да му взема парите и да пуснем новият пич тука. Благодаря. 130 долара бакшиши. Нека си видим сметките само. Оп, някой ми дава кинти. Не отказвам. Си видим сметките. Мале, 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 мале. 18 часа. Май затворих обаче пазара. Исках да купя игри. Как така бе? Много кофти. Добре. Колко струва? Знаете ли какво ще направим сега? Ще взем такова за конзола. Плюс конзола. Контролер. Някой краде. Не. Парите, парите, парите. А така. Взех ги. А те май автоматично си идват при мене. Май съм се притеснявал без причина. Така. Правя тази поръчка. Останах почти без пари. Този тюфлек мръсен отива и в кофата при старият компютър. Чакаме доставката. Като конзолите. Сега ще видя къде ще ги сложа конзолите. Оп. Ей така. Ще разхвърлям набързо. Има клиенти, които чакат. Не бива да им... О, 4 часа! Моля ти се, кажи ми, че си на хубавия компютър за 4 часа. Хо-хо-хо-хо-хо! Мале, 1000 няколко долара ще взема от тоя. Освен ако не реши да краде. Тези с конзолите ще ги настаним ето тук. Този е готов. Малко пари от него. Я да видим. Понеже аз не знам какво трябва да добавя. Сигурно два джойстика. Да. Два джойстика. Един от тук. Конзола. Другото ми изглежда като телевизор. Oh, what? Някой краде. Бой! Да. Охраната взима парите. Добре, добре, добре. И това беше той с... А не, това с новото пари. Добре, добре, добре. Стига да е. Това нещо не мога да го завъртя, то това ще седи супер грозно. Моля ти се, кажи ми, че на земята ще го зачиташ. Не го зачита. О, реве ми се. Още един по 4 часа. 23 долара. Това с конзолата ще бъде доста грозно май. Ето така. Добре. Но е наистина доста грозничко. Тази спря работа за днес. 1, 2, 3. Хо-хо-хо-хо. Добре, добре, добре. Хубави пари си изкарват. Всеки момент ще затворя. Това е малко досадно. Когато колежката я няма на работа. Имам ли някакви сметки за плащане? Затварям всъщност. Ма тия така не си платиха, май. Ей! Не, не, не. Разкарай се. Майкато затворя не си плащат. Апа. Сметки нямам. Добре, всичко е точно. Всъщност май става и монитор. О, има VR платформа, а това ще бъде за другия път. Другия път сетваме VR. Геймърски монитор. Още един контролер. Поръчваме. И стол всъщност ни трябва. Ей, сега не мога да направя поръчката вече, защото направих обаче. Айде, Сладур, идвай тука. И ти. Така. Отваряме. Да видим. Моля ти се. Да не остане. Опаля. Зачита ли го? Да. Добре. Еми. Утре. Отваряме и... Първото бюро... С конзола, което за момента ще ни изкарва 150 долара на час. Като трябва да му вземем игра плюс столче. И мисля, че до 200 и нещо ще ги вдигнем.
Няма да е толкова колкото с компютрите, предполагам. Като ми изкара къла. Но трябва да има разнообразие. И трябва да заредим. Парите няма да ми стигнат за всичко, но се надяваме, че ще има някакви интересни продукти тук на пазара. Като със сигурност трябва да взема игра и мех. Другите неща не става. Добре, някоя скъпа игра евентуално. 120. Супер. Така. И още една. Че на новият компютър нямаме. Ого, колежката чака да почне своят втори работен ден. Пре. Отваряме. Да поръчаме стол само. Добре, че са ефтини тия столчета. Да видим. Можем да инсталираме игра. Сега, коя беше по-скъпата игра обаче? Нямам представа. Но нека инсталираме тази тук. Към... Араде! Готово. Това го хвърлям. Също, защо го хвърлих? Аз не знам се тая. Имаме една игра. 163. Оу. Много малко бе. Едвам се покачи. Инсталираме тази игра тук. 190 на час, окей. Това не мога да го сложа едно върху друго. God damn. Започвах вече да изкарвам пари от тези. Доставката на стола е готова. Взимаме го, слагаме го и от тук ще изкарваме по... 218. Доста добре бих казал. Като също мога и да го вдигна... Охо, 247. Красотичка. Ти обаче взимат много на ден. Сериозно. Първият човек, който седна да цъка на конзолата и я открадна. Пате. Къде съм отворил това кафе? Дивия северозапад ли, кво? Колешке, колко има? Не мога да видя. Магли как застава, бе? Да, трябва да купя, трябва да купя. Опаля. Колегите взимат наистина много пари, обаче. Да, помагат ми в работата, обаче... Това първия компютър трябва да го подобря. Че положението е трагично. Никакви пари не ми изкарва. Добре. Тук най-вероятно свършиха работите. Затова дайте да поръчаме. И да настаним новите хора. Опаля, 800. Аз нямам толкова. Чудесно. И един нов стол. Да, нов стол ще ми трябва. Този компютър... Ой! Колега, много извинявай. Не беше нарочно. А тук буклукчи нещо няма ли да минат? Това... Направо ще прелея още малко. Нов стол, ново бюро и нов компютър. Компютърът няма да е скоро. Чайте да взема тези 100 долара бакшиш. Така, мога вече да поръчам. Сто процента вече хладилникът е празен. Приемаме този за съвсем малко време. Мале, как ми доставиха храната. Направо без коментар. А, той има повече рафтове, отколкото си мислех, много яко. Добре. Значи мога да зареждам по повече. Айде. Няколко рафта са. Пък даже и във фризера. Охо, добре, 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 добре. Да си знам. Но аз ще се побъркам наистина. Трябва ми някой, който да ми помага. 5 от 5. Супер, супер, супер. Плащаме им. Останахме без пари. Трябва ми повече компютри. За сега имаме 4 станции, на които да цъкат. А! Чакайте. Столът е дошъл. Столът е ето за тук.
Оле, помислих, че има боболечки. И едно бюро сега. Някой краде. А не, не си е платил. 140 долара. Пак ти мизерника. Пак ли бе? Ей! Този колко? 700! Изпостняк мръсен! Чай, то сто направо го махам. Аре бе! А така. Това е нещо друго. Сега ще ми трябва ново бюро и нов компютър. Оу! Някой краде? Май. Не, пак не си е платил 300 долара. Абе, какво им стана на тези хора, не знам. Гледайте. Тука охраната изпотръшка всички клиенти. Гледайте какво стана. Един. Два. Три. Е, това е охрана. Направо ги съсипа. Аз днес повече съм пребивал клиентите, отколкото да ги настанявам. Така, опа, айде. Новото бюро. Слагам го ето тук. Като... А, този компютър ще си остане всъщност тук. Ей, изчакайте малко да е. Кой сега иска? Кой нахалства? А, опа. Аз малко човека го изгоних, обаче. От това да си цъка, мирно и спокойно. Ама трябва да направя нов сетъп, то там не става за нищо. А, това е нещо друго. 170. Сега като го вдигна... 201, а така. О, благодаря, благодаря, благодаря. Колко пари ми даре тоя? Оле, въй. Пълен психопат. Това направо го хвърлям. Няма кой да се занимава. Тия стари букуци вече... Отмина им молата. Айде. За какво чакат колегите, бе? Някой иска да цъка, добре. Това отстрани обаче ми бъгна между другото, след като хвърлих. А, оправи се, оправи се. Добре. Тук имам да събера доста кинти между другото. Гледайте сега какво става. Ле. Трябва да направя така, че колешката да ги събира тия пари. Да, на мен наистина ми е много сладко, така изненадващо да ги натрупам. Ама, все пак, парите ми трябват по време на играта. А следващият път ще си апгрейдем вратата и ще отворим стая номер 3, която нямам представа каква е, но... Изглежда като втора кухня или нещо такова. И малко по-натам ще направим VR. Този чака да бъде... Настанен за 3 часа цъкане. О да. О да. Тези трябва малко да ги сместя. И да, това разместване ще си го направя... Момента в който приключа... Ей сега работния ден. А така, това е нещо друго вече. Да мога да си плащам сметките, че иначе... Охраните като работят по 12 часови смени взимат много ох. Тоя пък. Поне да си беше платил обаче. Ох. Всякоя предната част. Ви не знам. Не, оцелих. Хм, гледайте сега. Пачките. Колко? 380, а така. Да ти е сладко. И от тук имам да взема около 300. Муа. Красота бих казал аз. Пре, последни клиенти за работния ден, имаме 500 бакшиш и оле-ле, ние днес забогатяхме. Общо взето мога да направя още един цял сетъп, бих казал, без никакъв проблем. Като това тук е единственият изцяло завършен сетъп с монитор, мишка, клавиатура. Трябва да оправим този и този тук. Добре, благодаря. Благодаря. За днес имаме 4 трупа. Останалите са ги взели явно. А, съжалявам. Няма, затворихме кафето. Чакайте. Оле! Чакай малко, охраната си тръгна. Върни се тука, бей. Парите къде са ми? 210 долара. Мизерник. Затварям. Затварям, че не мога да се справя сам.
Имам вече твърде много компютри. И не се смогва. Напускайте, напускайте. Ще трябва да започна да затварям по-рано. Тук виждам, че имаме още една кутия за бакшиши. И още една врата, която води до отзад. Която явно ще бъде втората част. Но ще разберем следващият път, след като я купим. Имам вече парите, така че единственото, което трябва да направя е да я купя, но няма да бъде в този епизод. Така че, ако искате да гледате следващия възможно най-скоро, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, напишете коментар с мнение за играта и това какво да правя за в бъдеще. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.